Искам да започнем първо с четирите нови имена, които аз видях в отбора. Веселин Николов, Калин Евтимов, Евгений Костадинов и Ангел Христов. Значи от тези всички нов е наистина за отбора Ангел Христов от Каварна е, а Евгений е юноша. Другите двама играха и предния сезон. Веселин беше с контузия след мачовете с Люксембург и не игра останалата част. А пък Калин игра в по-малко мачове. Но ще се разчита на тях през цялото време? Да, зависимо от състоянието, защото ето както и в тая среща, дори съдиите не разбраха, коментират за Илян и Лев капитан, вика само за жребелята ползват. А пък той има контузия, която получи в понеделник. А какво е състоянието на Джушко Николов? Той влезе за много малко. Не е готов. Той има още болки в коляното. Така че надявам се в близко време да се оправи да бъде готов. Много добро включване обаче на по-младите състезатели. Имам предвид Мишо Нейчев, имам предвид това момченце Ангел Христов, което влезе. Мишо Нейчев принципно вече втора година в мъжка възраст и си е постоянен състезател, който почти постоянно играе миналата година. Това, че играеш по-малко на разпитите, защото пък беше Йордан Михайлов на този пост, който сега е в Белгия и така, затова Мишо играеш по-малко на разпитите, иначе на кръвото си играеш по-често. Но в общи линии отборчето е добре сформирано, имам предвид с изключение на тази загуба от Локомотив, явно те са с класа над останалите отбори. Второто място можем ли отново да угоним през този сезон? Ние всяка година си играем за призови класиране. Това, нали, е традиция, както сме го коментирали много пъти, вече колко 10-14 години. Така че устояваме това нещо, а пък аз и вчера стана въпрос за това нещо. Локомотив са по-напред в подготовката. Ние не сме се отказали да играем всеки един матч и до края и за плейофите. Както това стана и на матчовете с тях и за купата, и за това станаха добри матчове. Вече там наистина малко загубяхме ги двата финала. На тая година смятам също да стигнем до там. Надявам се поне. Но казвам пак, дано да бъдем всички здрави, защото тая година много неприятно след тия контроли, които изиграхме с белгийците, се получиха много контузии, така сериозно. Леко почна да се усеща умора. Все пак вчера имахме тежък матч с шампионите на България и така днеска първото по време, както се видя, изпитвахме леки затруднения. Малко пропуски имахме напред и аз отзади също допуснах някои леки голове. Но второто по време само мяхме така да влезем в ритъм и да покажем на какво сме способни. За моя жалост, така известни семейни лични проблеми имам и така реших да го съчетая все пак там с работа. Продължиха ми работа, но гледам така да си тренирам с отбора на Търново, които все пак оттам съм излезнал и са мои момчета и поддържам форма, но аз съм казал, че добре ще няма да ги оставя. Добре, ама не можеш да си водиш децата, които тук преди малко изразиха съжаление, че вече не си им треньор. На този етап, да, за жалост, но аз съм казал, че за мен тази врата не е затворена никога. И се надявам някой ден, ако не се върна тук като треньор, да съм треньор на националния отбор и тези деца да дойдат там.